Добър ден! Спахте ли добре? Да, благодаря. Много добре се наспах. Ага. Как сте днес? В отлично състояние. Готова съм за нови приключения днешния коледен ден. Ами сега тук ще ви задам едни въпроси. Те са първия. Какво ще направиш, ако имаш 2000 лева? Би ги дарила, ако имам лично аз Да. 2000 лева, мои собствени средства, би ги дарила на Михалския дом за деца с увреждания. Ето и втория въпрос. Кой е любимият ти актьор? За съжаление, от любимите ми актьори, говоря за българските, Да. вече не са сред нас, лека им пръст. Това са Калоянчев, Георги Парчалев. Момент, извинявам се. Добре. Дача, давам интервю. Да. На Мимито давам интервю, тук ми правят клип. Вече даже им... Да не гледа някой филмче пак. Да не гледа някой филмче. Обичайно това. Има ли нощи спи? Като стане, като се тръгваме, ще дойда да ти оставя круша. Друго. Другаче интересанти. Сок мок нещо, ще ти трябва ли? Не, да не излизаш. Че студен. Добре, Ача, аз като тръгна ще се звънна. Айде. Сядай ми ще на кафе. И така, да продължиме с Добре. въпросите. Кой е любимият ти певец? Георги Христов от българската естрада, Лили Иванова, Мими Иванова, Кичка Будурова, това са все изпълнители, с които съм израснала. Добре. Чакай друг въпрос. Тото е. Къде ще отидеш след празниците? След празниците автоматически хващам автобуса за София, оттам за Банско. Мисля да релаксирам, да си почина, да отдам свободното си време за себе си. Единствено за себе си. Добре. А, какво ще пожелаеш на хората за празниците? Да са живи и здрави Скажи да запуска нещо. и по-спокойно да гледат Не знам, че на днешния начин на живот. Ако искаш тако, машината. Да, тъпа нощ. Но най-вече живот и здраве. Добре.